скъпа Гуру Катерина, скъпа Краси, професор Чавдарова, скъпи приятели. Много съм щастлив да участвам в тази и други подобни инициативи, които НАБЕК организира, защото е изключително зареждащо да можеш да си общуваш директно от една страна с младите хора, които членуват в НАБЕК и с техните преподаватели. Не е клише, че това са всъщност от една страна хората, които така формират и възпитават бъдещите европейци. И затова е изключително важно да имаме пряк диалог, особено в времена, когато Европейския съюз е изправен пред толкова много предизвикателства. Аз съм тук малко в така раздвоена роля, защото от една страна представлявам Европейската комисия, но от друга страна съм българин. И като българин искам да благодаря в лицето на нейно превъзходителство за усилията и помощта, която норвежката държава оказва на България за подпомагане на инициативи като тази и за всякакви други инициативи на неправителствени организации, на правораздавателните органи в различни други аспекти на живота в страната. Страната ни има действително голяма нужда и тази помощ е високо оценена, която получава от страна на Норвегия. Госпожа Василева ми взе част от речта за ценностите, но сега ще ви кажа и някакви други неща. Да, така е, действително. Европейските ценности, които искаме да развиваме и да съхраняваме в себе си, от една страна някой смята, че са някаква даденост, от друга страна, други пък смятат, че са някакъв идеал, нещо непостижимо, нещо, което е изключително далеч. А в същото време, те са нещо, което ние можем да усетим в ежедневното си общуване. Много така, как да кажа, страхотно преживяване имах миналия месец, когато се срещах с около 300 ученици от българските общности, които живеят зад граница. В Молдова, в Украйна, в Сърбия, в Македония. Много е силно усещането да видиш как тези деца, не бях само деца с по един-двама учители само, как тези деца носят в себе си българското, но носят в себе си европейското. И точно това ми дава и на мен, и на моите колеги в представителството така засилено основание и така още повече ни убеждава в важността, колко е важно също да работим за развиването и разширяването на познанието за европейските ценности, защото като че ли малко ги забравяме. Казва се сега, че Европа това е състояние на духа. Европа не е само това, за което каза госпожа Василева, не е само това да сме партньори в различни проекти, които да засилват икономиката, правото, социалните дейности и така нататък. Много е важно да не забравяме, че когато Европа, Европейския съюз, изобщо идеята за обща Европа, за една отворена Европа беше създадена преди близо 70 години, континента ни се отърси от най-големия военен конфликт. И че всъщност първата и най-главна европейска ценност това е мира. И че Европа съществува в вида, в който ние я виждаме в момента, благодарение на общата вяра в ценността на това да живеем мирно, да живеем в взаимно разбирателство, уважение един към друг, уважение на културите, които всеки един от нас има, религията и възгледите. Към това, като добавим и свободата да можеш да си изразяваш мислите и това, което искаш и което мислиш и което искаш да кажеш на останалите, без никакъв страх от това, че можеш да бъдеш репресиран. И също време да слушаш и ти, да чуваш и да се съгласяваш или не, да водиш дебат с твои приятели, колеги, дори хора, с които има си на противоположни възгледи. Тези ценности са също важни. Всичко това трябва да в моменти на криза, каквато е днешната, свързана с бежанците и заплахата за тероризма, всичко това са едни опорни точки, към които е добре да се връщаме. Защото знаете, че в момента са много така засилени говоренето на различни евроскептици или крайни представители на крайни политически течения, че Европейския съюз свърши, утре ще го
погребваме и така нататък. Аз тук обичам да припомням какво е казал Марк Твен, че слуховете за моята смърт са силно преувеличени. Европейския съюз, благодарение на своите ценности, върху които е основан, защото те са здрави, благодарение на младите хора, които са всъщност бъдещето на Европа, той ще оцелее, ще преживее и тази и много други кризи. Виждате, че за последните 2 години, да кажем, минахме през 5 кризи и нищо не се случи на Европейския съюз, независимо, че тези 5 кризи засегнаха жизнено важни сектори, като започнем с финансов и банков сектор, цялата икономика, сигурността, обща ни европейска сигурност и сега бежанците. Така че от всяка една от тези кризи Европейския съюз излиза все по-силен и той няма да приключи скоро. Напротив, виждаме, че има много държави около нас, около Европейския съюз, които сами се стремят да станат членове на Европейския съюз, което е също още един довод, смятам аз, за това, че Европейския съюз ще пребъде. Така че ви пожелавам успех на днешната дискусия, на днешната среща. Пожелавам успех на НАБЕК да има възможността да организира повече такъв тип дискусии, на които да може да се говори ясно и открито за това колко е важно да споделяме едни общи ценности, но и колко е важно, когато сме изправени пред най-различни предизвикателства, да можем заедно да ги преодоляваме. Благодаря ви за вниманието.